Стефане, за утре тези хубаво да ги огледаш. Ако не поддържат звездец, следващия път няма да им да всички трябва да поддържат звездец. Начало с Ели. Ели ще пее странчевска песен. Не спомена ми е довела тук, Ели. Я песен. Не. Просто си и казаха, че като разтърменували поделението за звездите хора. А те си останали 4. Но на 4-5 край ще се дърпа. Всеки знае как е живота какво. Навсякъде е така, да. Млади хора нямаме. И това е цялата работа. Ние искаме училище беше